Продължаваме с друго страхотно предложение. Българинът пробягал най-дългото състезание в света през 2019 година. Тази неделя ще бяга в подкрепа на животните. Бягането с кауза се провежда по повод Световния ден на животните и ще се състои за четвърта поредна година в столицата. Мой гост е самият Тодор Димитров и Владимир Нгуен, представител на организация. Кажи добър ден! Здравейте! Добър ден, здравейте! Добър ден. Толкова репетирах с вашата фамилия и накрая пак се затрудних, поне правилно ли я прочетох? Да, правилно е, да. Добре. Да започнем с състезанието за четвърта поредна година. Какво е личното ви отношение към животните и защо взимате участие? Лично аз участвам за трета поредна година. То се провежда за четвърта година. Личното ми отношение, разбира се, подкрепям каузата на Кажи, моят приятел Влади и други, които ме поканиха още първия път, когато участвах. Смятам, че това е една кауза, която си заслужава да бъде подкрепена. И разбира се, отношението към животните на пръв поглед е един от маловажните проблеми на нашето общество, особено в момента, но считам, че от такива базови ценности трябва да започваме в отношението си към животните, към слабите в нашето общество, за да видим доколко сме израснали, доколко можем да вървим напред, защото именно слабите, било то животни, инвалиди, дечица, хора в неравностойно положение, това са каузите, които считам, че си струва да бъдат подкрепени, защото по този начин учим и младите как да се отнасят. А самите животинки са си безгласни членове на нашето общество, членове на семейства. Аз самия като малък, когато съм бил, сме имали в нашето семейство кушенце. Така че отношението и тази добрина, която то възпитава, мисля, че си струва да бъде подкрепено и именно за това се включвам за трета поредна година и с радост подкрепям тази кауза. Докато ви слушах, се сетих за една много красива мисъл, според която да позволиш на дете да стъпче гасеница е точно толкова вредно за гасеницата, колкото и за детето. Това общо взето е една древна будистка мъдрост, според която за това колко израснало е на общество, можеш да разбереш по отношението към животните и към неговите възрастни, слабите хора. Защо обаче с бягане отчитаме този ден и вашата кауза? Целта на бягането е да обедини усилията ни за създаване на един по-справедлив свят към животните. И наистина това, което споменахте, мисля, че е казано също от един гръцки философ, да не кажа дали е Питагор или Аристотел, но той също е казал, че ако не може да нараним животно, е много по-малко вероятно да нараним и човек. Има връзка между тези две неща със сигурност. Колко души очаквате да ви подкрепят и увеличава ли се брой им през годините? Да, ми тази година очакваме да са около над 150 души приблизително. Като да, през годините този брой все повече се увеличава, все повече се увеличава броя на хората, които се интересуват за начина, по който се отнасяме към животните. Ние имаме 5 главни кампании, върху които работим в момента. Това, с което стартирахме, е кампанията за забрана на фермите за кожи в България и вече работим на ниво Европейски съюз. Сега там какво стана, защото това е много важен въпрос, преди да обърнем внимание на другите ви инициативи. Имаше в един момент забрана, после нещо стана под въпрос, тази забрана отмени се или се обжалва. Имаме ли финално решение, позволено ли или е забранено у нас да работят тези ферми? Преди няколко месеца беше издадена заповед, която забраняваше развъждането и вноса на американски норки в България. Да. На съжаление, преди няколко седмици Върховния административен съд спря предварителното изпълнение на тази забрана. И в момента такава действаща няма. Т.е. сега те първо трябва да премине, нали, едно дело, което да установи дали самата заповед е... дали самата заповед трябва да бъде изпълнена или не. Да. И поради тази причина ние от Кажи продължаваме да работим и за внасяне на законопроект, който да, нали, да доведе до пълна забрана на фермите за ценни кожи в България, както и по Европейската гражданска инициатива Европа без ценни кожи, чиято идея е да се забранят в целия Европейски съюз фермите за ценни, за животни, които са за ценни кожи. Това са норки, чинчили, лисици, които се отдират само единствено заради кожата. Им реално всичко друго се изхвърля. Кои са другите каузи, зад които заставате? Другите каузи, това са забрана на насилственото хранене на патици в
България. Това е така наречения процес гушене, при който с една огромна тръба се вкарва в гърлото на патиците и в рамките на две седмици техният черен дроб става два пъти по-голям от това, което нормално, поне се получава чернодробна стеатоза. И този омазнен черен дроб всъщност е така известен и популярен деликатес фоагра. В България около 1% от хората реално консумира такъв продукт. Всичко отива за износ и България е на трето място в света по износ. Т.е. милиони патици в България реално се отглеждат по този начин. Огромна част от българите са срещу това нещо. И ние затова се борим също за изменения в закон, които да забранят тази практика. Само 5 страни в целия Европейски съюз го правят. За съжаление, България е една от тях и нали, при нас има значително производство на този жесток продукт. Имаме също друга кампания, тя се нарича Разперни криле. Тя е срещу клетъчното отглеждане на кокошки носачки. Казва се Разперни криле, защото голяма част от кокошките, които са в клетки, те са толкова много наблъскани в тях, че дори не могат да разперят крилете си. Това са така известните, може би за немалко хора, яйца, които са с код 3. Също имаме Европейска гражданска инициатива, която е за забрана на тестовете върху животни. Преди месец тя завърши и събрахме над 1 400 000 подписа за на хора, които искат тези тестове постепенно да се изведат от употреба, да се използват много по-ефикасни алтернативи на тестването върху животни. И петата ни главна кампания, която имаме, тя е Опитай 22. Нейната цел е да помогне на хората, които искат да пробват и да видят какво представлява растителното хранене, да се включат в безплатна инициатива с група от ментори и диетолози, които да им помогнат да преминат абсолютно лесно през това хранене. Господин Димитров, вие вегетарианец ли сте? Да, вегетарианец. Малко хора около мене са запознати, особено от колегите, така с личните ми предпочитания, но аз съм вече много години, над 25-6, когато съм бил в преди това в военно училище, поне слушам, там съм имал известно прекъсване, иначе още преди него, т.е. от 93-та година, близо 30 години. И могат да ви уверя, понеже много хора ме питат и не само в България, в чужбина, ами как имаш тая сила за тия големи дистанции, когато се храниш по този начин, ти не ядеш месо, това не ти дава сила, това е начинът. И лично за себе си съм се убедил, че напротив, смятам, че точно обратното е, което ми дава тази издържливост и го виждам и в много колеги, които са на световно ниво в това отношение. Един от най-добрите ултрамаратонци на свръхдълги дистанции се хранят с такъв вегетариански или вегански режим. Разликата е млечните и яйцата. Но съм убеден за себе си, понеже преди много тежки състояния, такива дълги, започвам да спазвам дори чисто вегански. Т.е. само на растителна храна преминавам поне за 2-3 седмици, за да мога така някакво последното нинговане на организма да направи. И усещам за мене, че това много ми помага. Примерно нямам след това мускулни трески и такива неща, които много от моите колеги бегачи примерно ги имат дори от много по-малки дистанции. Така че това е допълнително нещото, което също ме кара да подкрепям тая кауза за животните и за това бягане, което е в неделя. Също искам да приканя много от гражданите на София, които са свободни неделя, свободен ден, да заповядат. Ако не им се бяга, могат просто да присъстват на старта край Ариана. Много от тези хора, които имат някакви животинки, било то кучета, котки, те идват с тях. Става много интересно празник на животните, дори с белка, ако не се лъжи, имаше или с някакви. С предки, порчета. И става много хамстери, дори някой си, нали. Става наистина празник за дори човек да не бяга, ако няма тая възможност. Не всеки, разбира се, му се отдава. Да се разходи с детето си, да види тая кауза, да се подкрепи дори само с присъствие, мисля, че си заслужава. Неделя от колко часа? Неделя от 10 часа в Борисовата градина ще бъде до близо до езерото Ариан. Благодаря ви много.